Ние, котките, много си приличаме с вас, хората. Ето, аз обичам да ми е меко и комфортно. Обичам да ми е широко. Обичам да си остря ногтите на нещо ново. Да имам тераса, за да дебна гълъбите. Изобщо, обичам да съм господар в свой собствен дом. Може и да имам 9 живота, но няма да чакам 8 от тях, докато се сетите да ми го купите. Нов собствен дом сега е още по-лесно от всякога. Жилищният кредит от Фибан сега е с още по-добри условия с лихва от 3,5%.